какво образование е потребно за да можеме да очекуваме по-конкурентно работење на компаниите, стручни кадри кои што ќе го напредат процесот на работа, процесот во технологијата, во иновирањето со еден збор, она што може да понесе раст и развој и во економска смисла на зборот од аспект на државата, но и во компаниите поединечно. Најбарани профили на пазарот се оние од сферата на информатиката, пошто следуваат економистите со фокус на финансиските и профилите од бизнис администрацијата и различни профили од образовниот сектор, основно средно и високо образование. Овие позиции заедно со професиите од градежна, електроимашинска област се двојно повеќе барани од страна на приватните компании во споредба со државните. Искуствата на агенциите за вработување покажуваат дека најбарани позиции од техничките струки се оние од IT секторот како електроинженери, програмери, систем администратори, потоа машински инженери. Од општествените науки најбарани се финансиските менаџери и менаџерите за развој и продажба. Ова треба да биде добра насока и за политиките и мерките кои треба да се подготвуваат во иднина. Образованието има клучна улога во процесот на едукација и образување на кадри кои што понатаму како професионалци треба да се вклучат во компаниите, во работниот процес и да одговорат на барањата кои што ќе им бидат поставени. Говорејќи за образованието во контекст на економијата и на стопанството, значајна тема која што многу повеќе треба да се потенцира и да се анализираат состојбите за да можеме да имаме повисок квалитет во образованието. А кога говориме за регионалните искуства, имајќи го во предвид фактот дека регионот се соочува со истите состојби од аспект на образованието и потребни се всушност исти реформи од аспект на подигање на нивото на квалитет, односно наменување на наставните програми, на плановите кои што се испорачуваат во образованието, кои што пак понатаму имплементирани во самиот процес на образование ќе значат подигање на неговиот квалитет. Оние кои што се добро упатени во состојбите и од регионот велат дека во изминативе години веќе во континуитет се случуваат промените кои што се на страната на подобрување на квалитетот во образованието. Во продолжение на емисијата Профит ќе искористиме дел од регионалните искуства за да можеме да говориме на оваа исклучително важна тема. Професор, ке благодарам пред се што еве одвојувате време во рамките на научната конференција која што се одржува во Драч, Албанија, на Институтот за менеджмент на знаење, да говориме за оваа важна тема, како што реков и во мојата најава, некако имаме впечаток дека регионот се соочува со истите трендови, потребна е едукација, потребно е постојано следење на она што е современо во образовниот процес од страна на учителот, на наставникот, на сите вас кои што се дел од тоа образование. Токму затоа и прашањето што за вас пред се значи квалитетно образование и малку да ни представите она што се случува сега кај вас во Бугарија. Аз се радвам, че толкова интерес и толкова внимание се отделя на качеството на образованието, на качеството на подготовката на учителите в рамките на настоящия научен форум, с толкова красивото название, толкова красиво формулираната тема "Учителят на бъдещето", аз мисля, че се поставиха изключително важни теми за обсъждане. Изключително ценни изводи бяха направени. Изключително важни решения могат да бъдат взети по отношение на това как да бъде подобрено качеството на образованието и каква е ролята на учителя, на съвременния учител за повишаване на качеството на обучението, в цялост на възпитанието на съвременната млада личност. Вече втори ден съм свидетел на ентусиазма на толкова много хора, представители на академичните общности в България, Македония, сигурно трябваше първо да кажа Македония, разбира се, Сърбия и редица други държави. Радвам се, че ни обединява една голяма идея, а това е да бъде подкрепена голямата мисия на учителя да гради младата личност, съвременния образован млад човек, който да бъде готов да посрещне това изключително разнообразие в света, който ни заобикаля. Този нов тип учител, който да може да подготви личността
за това да се справи с предизвикателствата на нашата съвременност, да подготви учителя да бъде за тази толкова ценна адаптивност, гъвкавост, за това ново мислене на съвременния човек. Може ли малку да ни го представите учителот или пак наставникот во образовниот процес во Бугарија? Ако направите ретроспектива на оној од можеби пред 10 години и оној денес, дали гледате промени? Аз мисля, че можем категорично да заявим, промяна съществува. Самият факт, че говорим, не само говорим за промяна, но и ние действаме за тази промяна, е вече доказателство за наличие на, надявам се, много положителни изменения в професионалния профил, в профила на съвременния учител, съвременния български учител. Аз мисля, че и в съседните нам държави тази промяна е налична. Няма как учителят да не се променя, ако очакванията на обществото са по-различни, по-големи, по-високи. Очаквания на обществото в цялост, очаквания на родителите, очаквания на самите обучаващи се. Ученикът очаква от своя учител, родителят очаква от учителите на своите деца. Затова няма друг път, освен пътя на промяната. Но мисията на учителя е винаги една. Той трябва да допринася максимално за изграждането на младата личност. Ако успее да направи това, той е изпълнил своята мисия. Той трябва не само знание да поднесе, да преподава, той трябва да възпитава, да формира, да развива личност. Затова самият той, учителят, възпитателят, трябва да бъде личност. С високи морални качества, не само с висок професионализъм. Нещата са много и сложни, и в същото време аз мисля, че са достойни за уважение и достойни за възхищение. Всичко, което е свързано с мисията на учителя, с неговата дейност, би трябвало да бъде уважавано и ценено. Тогава, когато е ценен и уважаван, когато по достоинство се отнасят, според достоинствата му се отнасят към него, учителят се отблагодарява стократно на тези, които очакват от него качествено образование. Колку се вложува во образовниот процес? Дали новите програми кои што треба да се применат во образованието може да испорачаат квалитет на учениците и на оние кои што се во процесот на образование? Ставовите на регионот, односно на искусните научни работници, се единствени. Процесот на образование мора постојано да ги следи новините, промените и барањата на компаниите. Тоа е единствениот начин да може да се постигне напредок, а со тоа да имаме и квалификувана и стручна работна сила која што ќе биде корисна за компаниите. Наставниот кадар е согласен дека нивната цел е изградување на кадри кои брзо и успешно би се прилагодиле на пазарот на труд. Речиси сите сметаат дека поголемиот дел од нивните студенти се подготвени за успешно вклучување. Сепак има и такви кои сметаат дека поради несоодветната подготовка на дел од студентите кои се примаат на факултет, тие не можат да ги постигнат стандардите за успешно вклучување на пазарот на труд. Еден од аспектите посочен како фактор за недоволната применливост на студентите е брзо променливиот пазар на труд, особено индустриските дејности. Ставовите на студентите пак или учесници на фокус групите во поглед на нивната спремност за вклучување на пазарот на труд е дека нивните ставови првенствено се должат на студиската група на која припаѓаат, а потоа на универзитетот од кој доаѓаат. Студентите од општествените науки, особено од јавните универзитети, се доста несигурни во врска со стекнатите знаења и вештини, додека оние од природните и техничките науки, чија наука е поегзактна, се чувствуваат поподготвени.
Професорке, клучно е од она што досега е направено и од она што следи понатаму. На што треба во понатамошниот период особено да се обрне внимание во процесот на едукација, на промена, на она што го прави учителот денес? Уште што може би останува да се доработи за да навистина учителот може понатаму да биде во чекор со она што е 21. век и учениците, децата кои што исто така се менуваат? Ученикът на 21-то столетие, младата личност, която днес в съвременния свят се образова, очаква нещо по-различно от своя учител. Очаква от учителя не да му поднася наготово информация и знания. Той очаква от своя учител да го въоръжи с методи на познание, което е много по-ценно и много по-важно от информацията, която ще бъде запаметена. Затова днес говорим за мислещата глава, да изградим млад, образован човек с глава, която мисли, която не просто запаметява и възпроизвежда. Отдавна приключи времето на репродуктивността. Сега живеем в свят, който изисква от нас да творим, да можем да реагираме много бързо, релевантно на всяка ситуация. Светът около нас е белязан от нелинейност, от неочакваност, от събития, които не можем по никакъв начин да предвидим. Ако ние си мислим, че можем да научим младата личност да реагира на всяка ситуация, т.е. да му дадем готов път, лъжем се. Ние трябва да го научим той сам да избира пътя. Така че да го въоръжим с методи на познание, да му дадем възможности да изградим у него умения да взема решения, самостоятелни решения. И отново опираме до тази толкова важна демократичност в отношенията. А тя се постига трудно, защото демократичните отношения, демократичност трябва да са белязани всички отношения в социума. Тогава можем да разчитаме, че в ученическата общност и в общуването между учителя и ученика може това да съществува. И нещо много важно също. Днес съвременният учител би трябвало да промени не само в съдържателен план своята педагогическа дейност. Той трябва да работи за промяна в процесуално-технологичен аспект, т.е. да обнови своите методи, да постави на преден план диалогичността, интерактивността, да даде свобода на възпитаника си, на ученика си, не само да взема решения, но и да избира път на познание. Но учителят да бъде винаги до него, да бъде този, който го подкрепя, който в момент на колебание може да му подскаже да намери правилния път. Не да му покаже на готово пътя, да го подкрепя в търсенето на пътя и за избор на собствени решения, правилни решения. В това виждам мисията на учителя днес. Тя е различна. Колкото достоен за възхищение е възрожденския учител, всички се възхищаваме от облика на възрожденския учител, но днес е не по-сложно, не по-малко сложно и не по-малко трудно на съвременния учител, защото трябва да се адаптира в една среда, която е наистина неподвластна често на управление. И той трябва, самият учител, да бъде и гъвкав, и адаптивен, и да взема бързо решения, да поема риск, ако е необходимо, премерен, разбира се. И когато това е налично в неговия модел, в модела на поведение, който той демонстрира, можем да разчитаме, че ученикът, възпитаникът ще вземат част от този положителен модел и ще го вплетат в своето собствено поведение. В това виждам мисията на съвременния учител.
Професорке, јас секако од аспект на економска емисија не можам да го заобиколам прашањето како да го поврземе она што учителот треба да го испорача и според квалитетот, и според оние принципи, методи во образовниот процес и колку тоа всушност влијае за да може понатаму да имаме добро едуцирани стручни кадри кои што ќе бидат продуцирани за да може да одговорат на потребите на компаниите. Колку е всушност важно образованието да испорача квалитетни стручни кадри кои што ќе можат да бидат високо конкурентни на пазарот на труд. И тука некако трендовите во регионот ќе се согласите ни се слични и по ова прашање. За обществото, за државата е исклучително важно да бъдат подготвяни високо квалифицирани кадри, които да осъществяват политиката в сферата на образованието. Високо квалифицирани кадри, които непосредствено да бъдат ангажирани с преподаване, с обучение, с възпитание. Колкото по-качествено е това педагогическо образование, толкова повече можем да бъдем убедени, че и в икономически план можем да очакваме просперитет. Няма как некачествено образование, осъществявано от недостатъчно квалифицирани кадри, да доведе до висок икономически растеж в една държава. Именно от учителя днес, от преподавателя в висшето училище ще зависи в голяма степен подготовката на кадри за всяка сфера на обществения живот. В този смисъл, безспорно, качеството на подготовката, квалификацията на съвременния учител във всички балкански държави е от изключителна важност. Не случайно на този научен форум сме се събрали представители на педагогическата общност, академичната общност, за да можем да разсъждаваме над проблемите, свързани с мисията на учителя, над проблемите, свързани с качеството на образованието. Как да се подобри това качество и как високото качество на подготовката и квалификацията на учителите да допринесе за просперитета на обществото. В всяко време, в всяко общество, учителят винаги е имал голямата мисия да допринася за изграждането на личността, за подготовката и за реалния живот. Колкото по-качествена е подготовката на учителя, толкова по-качествено би трябвало да очакваме ще бъде образованието, а оттам пък, естествено, да бъдат по-високо квалифицирани, по-добре подготвени за всички кадрите, за всички сфери на обществения живот. Професорке, јас останува да ви посакам успешна работа, навистина амбициозно да продолжите во заложбите образовниот процес да го направите онаков каков што ќе испорачува само стручни кадри. Јас некако повторно акцентот на економијата и образованието, затоа што во економска емисија токму тоа анализираме што се може да помогне за да бидат компаниите поконкурентни, што е она што недостига, а тука врската помеѓу образованието и економијата и работењето на компаниите навистина е голема и навистина треба да се продолжи по тој пат, да се бараат можностите за да се работи многу подобро. Ви посакувам уште еднаш успешна работа и благодарам што одвоивте време и земавте учество во економската емисија Профит. Аз също благодаря за възможността, която ми предоставихте. И с радост бих искала да отправя една покана към всички представители на педагогическата общност, на академичните общности в балканските държави да участват в една наша конференция, в един наш научен форум, юбилейна международна научна конференция, която ще се проведе по повод 40-годишния юбилей на факултета по педагогика при Югозападен университет. Конференцията ще се проведе в края на месец ноември настоящата 2016 година. Ще се радвам още веднъж да видя и познати, и непознати колеги, с които отново да говорим и за качество на образование, и за качеството на подготовката на педагогическите кадри. Благодаря още веднъж.
Колку современиот учител може навистина да го пренесе теоретското во пракса преку се она што ќе го даде како знаење на своите ученици, а иако економска емисија во која говориме за оваа тема, сепак поврзување на теоретското во пракса е клучно за да може да се подигне пред се квалитетот на образовниот процес, а уште повеќе тој квалитет да се пренесе на сите оние кои што се вклучени во него. Образованието е клучно да имаме можност многу повеќе да и на пазарот на труд испорачаме квалитетна и стручна квалификувана работна сила, затоа што тоа е единствениот пат кој што ќе ги донесе компаниите да работат многу подобро, а со стручните кадри да можат да ги исполнат и најстрогите и најприбирливите барања кои што ќе им ги испорачаат, за да може да настапат не само на домашните, туку и на странските пазари. Сите оние кои што се составен дел на ова издание на емисијата Профит потврдува дека науката, образованието го има клучниот фактор и е клучен токму во насока на пренесување на теоретското во пракса како единствена цел да може да се постигне поголема конкурентност на компаниите. И во продолжение на емисијата Профит бараме дополнителни мислења од соговорниците. Научните работници се согласни дека мора да се работи и понатаму на подобрување на образовниот процес и подготовка на наставникот да биде флексибилен, современ, да применува современи средства во наставата, иновативен за да го задржи вниманието на ученикот. Еве дел од ставовите на оваа тема. Преди 15 години проблемите на икономическото воспитание и образование за децата от най-ранна възраст, когато ставаше въпрос за това, звучеше почти еретично. Много хора се очудиха, ама сега децата и на икономика ли ще ги учим, ама стига сте ги товарили децата, много ще им бъде трудно. Напротив, икономиката не се учи по учебник. Икономиката се учи в жизнени ситуации, в които ние поставяме децата и учениците, където има икономически проблем, реален, достъпен за тяхната възраст, който те разрешават. И така интерактивно, разрешавайки този икономически проблем, те преживяват икономическата ситуация, която е ситуация от живота, и така ги подготвяме. Дано тези деца, които сега ще бъдат на 7 години, 6-7 години, и тези деца, които ние едновременно с това ще обучаваме, защото в България има вече много голям интерес към тези проблеми и ние обучаваме учителите в тази насока. Тези деца се надяваме да са хората, които ще изградат бъдещето на България, пък и на всички страни от региона, защото знанието, което е свързано с икономиката, това е знанието, което ни дава свобода да бъдем силни, да бъдем можещи и да бъдем успешни в кариерата и в професионалното си развитие. Знанието във всичките му области. Не напразно тази конференция е знание без граници. Аз и на пленарната сесия казах, че действително ние като учители на младите хора, като преподаватели, трябва да откриваме този свят на знание и да им помогнем да разберат, че знанието е без граници. Защото така те ще могат да откриват и да откриват все нови хоризонти на знанието. А знаещият човек може много повече от този, който не знае. Знаещият човек, който знае, може много. Той е и свободният човек. А това е човекът на бъдещето. Аз така си го представям поне. Икономическите проблеми на държавите ще се разрешават от тези знаещи, можещи хора и свободни хора, които могат да отстояват своето, а не да бъдат послушни изпълнители на някакви чужди решения, на някакви чужди, спуснати отгоре и отстрани, и отляво, и отдясно препоръки и желания на хората. Труден е процесът, процесът е бавен. Ние сме в 25 години минаха от преустройството на нашите общества тук от Източна Европа на основите на пазарната икономика и все още трудно възприемаме тези неща. Нямаха хората икономическа култура развита никаква, поне в България.
Много хора фалираха, защото нямаха представа за това икономическите процеси, реалните в пазарната икономика, как протичат. Нямаха представа за нямаха никаква финансова грамотност. А икономическата култура, която залагаме от най-ранна възраст, включва това. Потребителска култура. Как да бъдем добри потребители. Включва финансова грамотност. Как да бъдем добри инвеститори, спестители, а не да взимаме кредити, които после да не можем да изплатим. Много хора загубиха жилищата си, загубиха фирмите си, попаднаха под влиянието на финансови пирамиди, които им взеха всички спестени пари. Това беше 90-те години в България, предполагаме, че в останалите балкански държави е било така. Аз говоря за България. И това се дължи на ниската икономическа култура. В последните години обаче мога да кажа, да заявя с увереност, че възпитахме едно поколение, което е вече наясно. Това са вече хората около, които завършват средно висше образование с тези процеси. В процеса на образованието си те и формално и неформално успяха да изградят едно отношение към тези икономически процеси, които реално съществуват в пазарната икономика и да могат да се адаптират и да се ориентират. Но все още тези процеси протичат доста стихийно. В областта в общото образование тези процеси все още протичат стихийно. И именно с това обучение по технологии и предприемачество амбицията на държавата, на Министерството на образованието на България, на екипите, които работиме по тези проблеми е да може този процес да бъде институционализиран, този процес да може да протича институционално, научно обосновано и за това работим в тази насока. Колку е важно да имаме соодветни стручни кадри за да може да очекуваме напредок на компаниите и извршување на најсложените процеси на работа во производството во компаниите. За да може да се дојде до тоа потребна едукација, образованието е клучно за да може да испорача квалитет токму од теоретскиот дел и тоа да се примени во пракса. Научните работници постојано потенцираат дека сето она до кое што доаѓа науката во образовниот процес треба понатаму да се имплементира и да се пренесе на сите оние кои што се вклучени во процесот на образование, за да може подоцна да одговорат во процесот на работење како квалитетна стручна работна сила. Она што го потврдуваат и регионалните искуства е дека се повеќе се обрнува внимание на квалификувана работна сила, на едукација во делот на спецификите на одредени образовни процеси кои што можат многу повеќе да дадат шанса за да се подигне квалитетот. Затоа и во ова издание на емисијата Профит, слушајќи ги ставовите и мислењата на сите оние кои што се добро упатени за состојбите во образованието, за новите научни програми, за можностите да се напредува, е една единствена цел образованието на вистина многу повеќе да даде во насока на имплементирање на теоретското во пракса, за да може да се обезбеди поголем напредок во работењето на компаниите. И во продолжение на емисијата Профит бараме нови мислења на оваа тема.